Сега тръгваме обратно. Между другото го стартирах и ми изписа. Сега ще изключа пак. 720 км. 6016 км съм минал с мотора. 6016. А не 5000, колкото ви казах. Съм забравил. Не съм го проверял доста време колко е минал. 6000 км съм минал с този мотор. И след 4 години, да кажем, че аз батерии съм ги карал 50 на 50 горе-долу. След 4 години зловеща употреба, по 3000 км са минали и двете батерии. Едната държа да кажа, тя тъс батерия и тя също състояние, майкът гледал. Не, тук БР е твърде голям. Смятате, че съм пълна батерия, едва отиде на 50%. Така като изравним, предполагам, че ще се оправи, да. Реално самия капацитет на батерията би трябвало да са еднакви, обаче ми направи впечатление, че като го купих, едната батерия беше в по-лошо състояние. Бях го пробвал още самото начало да отида до... вижте каква панорама е отдясно. Да отида до град Търговище с него. И няколко пъти тръгвах и се връщах, аз може би съм го разправил и друг път. И не успях. Първите няколко пъти не успях да отида. И то главно заради много силен насрещен вятър. Изключително силен насрещен вятър имаш. Може би беше... едвам се караше. И едната батерия тотално заминаваше до Провадия. То е около 40 км Провадия. Долен. На 40 км батерията чао. А аз се надявах да подмина Провадия някъде по средата на магистралата някъде. Да мога да... Не по средата, но да кажем... Значи до Провадия 40, очаквах някъде на 60-70 км да умре едната батерия. Защото аз се карах с 25 реално км в час. Верно, с две батерии съм натоварен и аз, и багаж имах. Да кажем, че 200-300 кг. Аз съм около 100. Двете батерии 80, 180. И моторът тежи 60. 250 кг казвам, че имаш. Отделно имам около 20 кг багаж. 270, около 300 кг имало тежест. И не успя. Два пъти подред не успя. И третия път тръгнах, беше времето хубаво, но беше хладно, си спомням, така прохладно беше. И тръгвам и стигнах Провадия. Батерията вече, държеше 75, викам, викам с тази батерия, викам поне до още 12-13 км след Провадия ще избута. И успях някъде, ще ви кажа за къде точно. Може би има там едно Shell ли беше, OMV ли беше, май Shell беше преди това. Някъде около Shell ми умря батерията, преди Shell има един голям баер. Има отбивка там за един град, ама сам бяга града, как се казваш точно. Преди Провадия има един град, как се казваш сега, ми избяга. Някъде там, преди отбивката за този град. Което е добре. Бях минал около 60 и... колко километра бяха? 62-3. 62-3 и аз тогава реших малко да му помогна. Те педалите още работиха. Викам, ще покара малко на педали. Обаче беше пълна бутафория. Те педалите почти не вършат никаква работа. Викам поне да стигне до към 70. И да съм сигурен, че още 60 км със сигурност ще ги мине, защото то беше около 125-6 км до Търговище. А плана беше да стигна до моето село. То е на 140, защото аз викам 70 едната, 70 другата и тук те ме баирчета, викам 140 км трябва да ги минат. Да, ама не. На отиване нещата не са бяха получили тъй.
И стигнах до Търговище, обаче беше адски студ. Тук беше топличко, обаче нататък беше по-студено времето. И доста се изтормозих. Слизах даже на едно място така да се поразтъпча малко, защото би станало много студено. Аз буквално бях примръзнал. Прибрах се вкъщи и нашите викат: какво правиш ти, моторче? До тук довидях. Аз пробвах да видя дали ще дойде. Обаче, не помня колко часа го направих, но с средно 25-26 км в час, може би 6-7 часа съм го направил. 120-30 км до Търговище. Та така ли е, на дълги разстояния не е много удачен. Особено като е по-хладно времето. Сега виждам, има едни големи такива пауърбанки. Ги продават с слънчеви такива панелчи, слънчев панел. Сега този пауърбанк не го знам дали може едновременно да се зарежда и да отдава енергия. Най-вероятно ще може, ама колко време ще зарежда тая моята батерия, идея си нямам. Самата батерия тежи 40 кг. Аз съм я мерил. А пауърбанка да тежи 10 кг. Значи той има една четвърт вътре от моите батерии. Значи той може примерно ако тя минава 50-60 км, той може да заради 10 на 12. Максимум 15 км. 10 на 15 км за мен е нищо това. Обаче пък като се има на предвид, че това нещо има и соларна батерия, такава, соларен панел. Не го знам този панел колко ще издържи. Дали... И т.е. не колко ще издържи, ами колко е ефективен да зареди. Да, такива. Имам подозрение, че може би ще трябва да взема 4-5 такива панела. Те са около 400 вата. Обаче те 4-5 панела ще тежат много. Изобщо няма да са за този мотор да ги носи. Най-вероятно няма да е много удачно. Падна ми шапката в очите, ама тук е доста стръмно. Там, като изкарам байра, може би ще се наместя. Между другото, камерката доста тежи. И отпред и постоянно ми се свлича напред и шапката, и тя отива надолу. А пък си е хладно времето. Не е баш за... Ето така с лапито играем. Ето като е в лявата страна зимата идваме да правим снежни човечици. Къде беше мъничка, тя сега е голяма вече. Даже не знам дали ще си спомня, че сме били тук. Тя е така, ще спра сега. Ще се опитам да се наместя малко шапката. Това е друго. Наместихме я. Че мога да изкарам още 50 км. Минал съм 2 км с тази батерия. И тя, да ви кажа, няма да е кой знае колко добра. Така, отиваме наляво. Тук един пише: продавам земеделска земя и има 2 телефонни номера. Че хората вече даже и земя не искат да гледат. Вижте само каква красота е отпреди. Страхотна красота. Къв дясно, в ляво. Седно си в приказка. Птичките пеят. Къде наближаваме Геремето пак. Тук между другото има пастир сложен. Виждат се някакви жици опънати. Дали са точно пастири, не знам, но някакви петленците се чуват как да кукуригат. Да коткодякат, може би някой от кокошките снесло яйце. И си спомням, че като снесе така яйце и кокошката почва да вряка и петела и той вряка. Коткодяката е. Едно момиче слиза.
Може би ще си тръгва. Големи кучета. Къма и кози. И то доста кози има вътре. Защо са ги запряли? Сега е страхотно време за паша. Тук е един байо. Някакъв фризер или хладилник ли е това натварил? В хладилна витрина пише Тиборг на нея. Любимата ми биричка. Последно време май не съм пил скоро Тиборг. Обърнали сме го на корона. Така една... Вижте само как се блъска водата. Направо не се побира вътре в коритото. Да, така пак ни страхотни гледки. Това вдясно между другото са орехи. Хванали се са. Скоро са сяти. Но са издържали на сушата. Предната, както казах, година беше много сушало. Тук хората постоянно, аз имам познати, живеят тук и Солник, Бардарево, Голица. Търсили са... пак електрическа община, Долен Чифлик пише на нея. Търсили са такова вода с сонда. Трудна работа. Има там на 2-3 места. Хората се редуват да си пълнят бидоните, за да могат да поливат там. Не знам само за поливане ли им трябва или за такива домакински нужди, да си измиш, да се изкъпиш. Хорят с бидони наливат. Ужас. Тук те изобщо не е добре, когато е голяма суша. И може би зимата трябва, като има повече вода, да си правят някакви цистерни там, резервуари и да си я пълне там, може би 30-40 кубика. 2-3 цистерни, ако си напълнят по 10 кубика. И в най-сушивия период, защото я предполагам има някаква вода. Може би ще са на режим от време на време. Да могат поне да си таковат нуждите. Елементарните нужди, да. Да си измиеш ръце, да се изкъпиш, да си полееш градината. Тук всеки на село си сей доматки, краставички, пипер, патлажан и така нататък и така нататък. Не знам някой от вас има ли си село, но повечето, които сме на село, така сме. Кой в оранжерия, кой навънка. Тук пак следват местата, където водата минава през самия път. Защо? Защото няма мост. Трябва някой да направи мост. Но що да правят мост? Като може водата да минава и да разрушава пътя. Тя може би минава само... Ето като е минала по-често. Може би минава само когато е пролетта. Когато е повече водата. Иначе през останалото време сигурно изсъхва. Между другото, тук май не съм идвал. Лятото май съм идвал. Есента не съм минавал тук. Следващата ми задача ще е да мина през есента тук. Да се надяваме, че някой ден ще ми се отвори възможност да дода и есента. Да видим красотите на тая част от България и през есента. Предполагам, ще е много красиво. Значи идвал съм много рано пролетта. Така сивичко е. Но сега е страхотно. Може би и лятото ще трябва да се мине. Когато всичко е оранжево, такова вече из житните класове вече са излезли. Жегата е голяма, търся се вода. Искам да видя лятото тук дали има вода, която да минава през пътя. Чешмите ще са тръгнали да пресъхват със сигурност. Този го поддържа. Да не изпадне Тиборга. Тъй. Така ще позасилим малко. Така след малко трябва да следва вече Голица. Да. Страхотни гледки.
тук вляво се вижда един трактор. Да го видим какъв е. Вижте какви интересни. Дискова. Обаче той е слязал. И някъде от тръните върши някаква спешна работа. Досещам се. Какво прави? Или чуролика, или тури. Да. Случват се такива работи. Страхотни гледки са тук. И изобщо не съжалявам, че дойдох. Между другото се си викам тук. Трябва да проверя тези батерии в какво състояние са. Но явно батериите са зле. Поне онази е много зле, тази и тя ще е горе-долу в същото положение. Май ще трябва да ги подменяме вече. Един бръмбър се изхака в мене. Между другото няма и много жълтинки още. Не виждам толкова да се движат. За момента. Тук те направили една голяма кръпка. Между другото този път в началото съм идвал няколко пъти и ще ви кажа защо. Докато направя първия клип, защото няколко пъти си чупих крепежа за телефона. Поне един или два пъти само по този път съм си чупил стойката за телефона. И сега е подобрена с планка и увита с изолирблант. Подсилено. Мадин България малко стана работата. И така че първият ми клип тук е с 3-4 дубла. Не успях от първия път да го направя. За сега падане с мотора реално нямам. Влизал съм през голяма дупка, съм минал, докато разговаряме така. Те тук вижте тия пътища, гледам, че тук там са направили кърпежи. И си спомням, че тук като се засиля, си към то хубав пътя. Обаче хубав, обаче имаше една дупка, която като я нацелиш, като тая нещо подобно беше. Отдалече не се вижда много. И като я нацелих, и телефона фръкна барабар с стойката. Стойката беше вече на парчета. Телефона не си спомням дали беше това, май не беше това. Пък и може и този да е бил. Защото аз го сгоил май вече. Точно то си бил. Този телефон си умря. Още преди да купя мотора. Тъй мотора и телефона, май телефон е малко преди мотора. Една година. Са горе-долу наборчета. Между другото, телефона едвам държи му батерията. Той мога да ви кажа, че деня трябва да го зареждам поне 2 пъти, за да мога да изкара. Сутринта, ако гледам клипове, ми прави впечатление, че до обяд батерията е чао. След това и до късния след обяд пак един път чао и до вечера, ако продължавам да гледам, един път ми се наложи да чакам доста и си взех единия пауърбанк да проверя. Значи смятайте 20 000 ги издумках за един ден. Ама то дали беше 20, да. То няма да е било 20 000. По-скоро тя и пауърбанка е стар. Да кажем, че към 15 000 са отишли за един ден. Тя батерията му някъде към 4 или колко беше. 3 пъти го зареждах. Ама третия път даже не можа да го зареди и догоре.
може би е било на 60. Два пъти го зареди до 90 някъде и един път до 60 и пауърбанка си отиде. Ама цял ден рових без да спра почти. Да. Гледките са страхотни, умопомрачителни. Ще само каква панорама. Да. Тук сме минали 6 км от Булаир. По-скоро не. От Булаир са може би още 2 или 1. До Булаир беше 31. Аз го смених на 1 км, май минах след Булаир. Значи колко са реално? 7 км. Съм минал от Булаир до тук. А с батерията 6. Да. Къде някой с плуга е изтарвал да си го изчисти. Мисля, че тук някъде беше дупката, която ми щупи телефона. Те се бях засилил. Ай, тук имаше голяма дупка май. Сега пак има, ама се е поуправили. Много силен насрещен вятър има, не знам, чувате ли ма изобщо какво говоря. Къде е доста открито. Колко стана часа? Един без нещо. Засилваме. Втора скорост. Тук трябва да наближаваме вече Голица. Между другото, най-добрата скорост за движение, за да можеш да говориш и да те чуват нормално, може би 25, 20-25. Този мотор реално оптималната му е 35-6, при която така се движиш с нормална скорост и не се чувстваш, че си умрял по пътя. Защото с 20-25 си е доста бавничко. Аз 10 часа тръгнах и в момента един без 20. Някъде 10-15 беше като бях готов. Това е какво селото Голица. Сега ще измерим колко точно. Значи до тук те съм минал. Значи малко преди Голица или по средата на Голица. Не излъгахва. Влязах в Голица с батерията. Сега ще им колко километра съм минал повече предния път. Като е била нова. И тя можеше още да мине, аз просто му беше страх да ни я, как да го кажа, съборя твърде много. Сега ще видим докъде ще стигна. Мисля, че там, където беше оная големия байер, където беше, там я смених батерията. Края на селото. Тук сега има, сигурно там има още 1 километър. Значи 10 на километра и да кажем, че още може да изкара още 10. Че капацитета на батерията е минус 20 км някъде. Грубо. Минус 20. Значи те по каталог те го пишеха 100 минава, ама реално като му гледам сега тук параметрите, деца ми ги дали в документите, пише 60-80. 60-80 и то 80, ако караш само градско. Най-вероятно, равно.
А той реално минава около 30-40. Този голф много дигнат, бе. Като някой джип направен голфа, като има едни такива голфове, My Country ги говорят. Сега ще ви покажа. Нали ви казах, че на самата спирка са направили паркоместа. Сега ще ви ги покажа да видите. Как така на спирката ще сложиш, ще разграфиш се едно, има и паркоместа. Много странно. Много странно решение. Като е някой сложил и легнал полицай, явно така местните се засилват доста. Правят състезания. Я гледайте сега тук да вижте как е спрял тоя. Издам мигач да отида нататък. Вижте как е спирката сега. Остров направен тук. Нали, тук не трябва да спираш. Гледайте как е направено са. Разчертано. За кой тъй. Къде ще спри рейса? Его и паметника, ще минем по-близко до него да го видим. Петлев ден. Село Голица за българщината 02/02 2010. Росен Марков. Явно този го е направил този паметник. Тук ще се спусне малко по черно. Петлев ден, там може би се събират на тая бесечица и хапване, пиване. Общо взето този край, хапването и пиването го уважават. Да, мигач и се включваме обратно. Към пак легнал полицай. Ако някой си подредил градичките да не се изкривят. Да вид ли иска? Работа. Това Ауди ми хареса. Дали не беше Allroad? А6 Allroad, дали има такова? Много яко изглеждаш. О, тук вижте колко много палети има. Още един легнал полицай. Един на лавандулата, много хубава ограда направена. Лавандулката, виж колко поддържано, изкусено. Черешка, българското знаме. И трафопоста, окаяна работа, ще са средни. БМВ-та, АУ. И село не виждам много хора, само възрастни има. Явно са на работа днеска. Днеска сме вторник, по обяд. Пък и хората могат да седнали да си пият ракията. Той е дядо, къде е тръгнал, някой сложил там пералната под той. Големи къщи си направили тук. Така е шпалат. Още едно бунгало. Каква му е ролята, не знам. Сега ще видим тук още колко остава. Значи 10 км, тук е някъде смених батерията. Точно така 10 км и още 10 най-вероятно ще е можел да мине. Кажем, че може да мине 20 км още. Като нова. Значи ако е минала на 60, сега минава 40. Тегава работа. Загубили сме 20 км от пробега. А 20 км е доста. За такъв тип превозно средство. Доста си е 20 км. Какъв лявно интересно дърво, такова белезниково. Вижте го. Странно. С прясна батерия минал съм 10 км
И в момента е на 50% под напрежение. Което за мен е и тая батерия не е много хасълна. Сега ще видим колко ще няма да я жаля, да видим колко ще ме закара. Между другото, тук има и доста на горнища, доста на надолнища. Ще видим. Тя дали ще може да ме върне. По принцип зора е да подмина Ботило. Там нататък вече не е страшно. Би трябвало с батерия, щом ме докара до тук, при положение, че тя е и по-зле, тъс би трябвало да ме върне. Да се надяваме, че ще стане тъй. Това Subaru е ходил на офроуд. Яко го е изкалял. Максимум дигна 54 км в час. Ядем сега ще успее да изкара БР. И това на инерция, между другото, го дигна 54. Може би ако бях дал и газ, може би ще застигне до 60. Сега тук си има доста нагорнище. Каквото и на отива, нема и такова и на връщане, да ви кажа аз, защото пак си има на надолниче, на нагорниче, сега ще видим. Сега тук си спорим, че имаше голямо спускане при да дода насам. Сега и също трябва да го изкача на обратно. Което е нормално. Да и тъй. Да. Но май по-скоро на обратно е по-лекия вариант. Защото сега като се замисля и Солник има доста голямо спускане. А там доста ще са заради батерията. Но със сигурност на обратно е по-подседящо. Тук някакво птиченце имаше излетя. Една страхотна панорама отдясно. Тук е страхотно. Тук е някъде, ако си имаш една къщичка и да гледаш е тая част тук. Право е супер. Страхотна гледка. Тук подозирам, че има и вода. Тук е тъй. Тук надолу ще има вода. 100%. Надолу. Да го видите и ви. Както горе до вас го виждам. Между другото се чуят много пчели. Освен птичанцата. Тук гората е смесена, виждам и бор. Насреща също. Байра. Има участъци, където е тъмно зелено, има участъци, където е по-светло. Тъмно зеленото предлагаме бор. Красота. Тук пред нас има малини. Диви. Които са идеални за компот. Вперед! Нещо изпаднали, нещо избяга някакво животинче. Някой гущерче, някой змия. По-скоро някой гущерче. Те змиите обичат повече камъни. Макар че гущерчета се навират в камъните. Красота! Тук една турбичка залетяла
и се е спряла в храстите. Опасно напрежение. И тук се спускаме да позаредим малко батерията. Следващия път може би няма да го запиша. Мога да направя обратното. С тая батерия, с която се връщам, да тръгна с нея нагоре и да видим нейното състояние какво е. Защото тая със сигурност е по-добра от другата. Но аз винаги тръгвам с лошата батерия, за да съм сигурен, че после на обратно ще има сили да се прибере. Което е логично, нали? Защото ако наобратно батерията ти е по-слаба, има голяма вероятност да стигнеш по-далеч и да не можеш да се прибереш. Ето е чешмичката. Едно котенце. Как бяга той като машкар прилича, дай. Къв влизаме в Бардарево. С голяма скорост. 40 км в час почти. 35-6. Село Бардарево. Добре дошли. Кафляво се виждат някакви странни. Едното прилича на навес. Може би играе ролята на някаква оранжерия, ама другото вече е купешка оранжерия. Много странно такова. Нископослано направено, айде да го кажа. Това, тук има легнал полицай, ще да хубаво, не бях засилен много. Той тук между другото стана вече бая време стои. Даже тръгнал да поръждясва някъде. Може би някакъв склад ли ще? Цех ли? Един голф. Дедо ти голф. Нямат умиране тия голфове. Ето го и къщата за гости. Една милипичка. Дебела сянчица има. Веднага се усеща разликата в температурата. Особено под липата. А зимата, т.е. зимата. Але горещото лято ще е перфектно. Тук е едно Рено. Кой ти е Рено? Опа, пак легналия полицай, се загледах. Ау. Иска да се хапи. Тук ще кажеш някакъв затвор, браче, гледай. И гати ужас. Гледайте каква врата има, вътре се виждат някакви коли. И къщата няма никакъв вкус. Направено като нищо ни прилича. Тъста къщичка тук се разрушава. Чай, че карам малко като седно съм се насел. Моето село тук си е чуждо, тук вижте как. Не ти казах, тая череша си отива май. Ама се е спасили. Изрязали са тия сухите колони. Ще избият нови и ще се оправи дървото. Още една слупена каштурка с две липи отпред. Оп. Тук е някакво кученце. Тъй, тук следва се едно байерче, идем дали ще го избутаме. Тук има легнал полицай пак. Преди байер, ако колата ти е калпава, тук баш преди да засилиш. Охо.
Тук едно между другото беше излязло да ме гони. Дъл не е и това. Ау, много е серт. Точно тук да имаш едно дете излезе, ама дали са тез, не знам. Не съм 100% сигурен дали са тез. Тук гледката е страхотна. Общо си, тук гледките са чудесни. То заради това и пътуваме насам. Следващия път за мен ще се направи една... По принцип тя на връщане, както казах, може би малко и слабата батерия ще успее да ме върне тук. Искам да видя с тая силната батерия дали ще може да стигнем до Булир и след това да се върнем до някъде. Интересно ще ми е, защото никога тая батерия не я ползвам за основна. Винаги за прибиране я ползвам. И примерно ако тръгвам за... днеска се попиляха да ми звънят. Тия жени не много оставят на мира, бе. Отиди тук, отиди там. Прибирам се след мъничко. То остана още 20-30 минути път. Надявам 1,5 да се приберам. Имаме тук още едно, може би 10-15 км път. Или малко повече, около 20. Защото 10 км 15 са от Солник до Долен. Ние не сме стигнали още Солник. Значи още 20 км. Със сигурност ще наприбере тая батерия. Като ти гледам състоянието, или поне така изглежда, че ще ме прибере. Аз не й дам много зор. Зад нас идва кола. Бургаска регистрация. Макар че то вече всичко е доста относително, аз много път съм го казвал. Тия вече като не ги сменят тия регистрации, всичко е алабала. Лавандула? Люляк. Що лавандула казах? Защото прилича на цвета на лавандулата. Люляк. Ние вкъщи имаме едно пак такова като люляка. Имам предвид хръстовидно, но с бели кръгли цветове. Баща ми му вика картоп или нещо от сорта. Не съм много сигурен в наименованието. И не може да го уварди. Като цъфни, там местните ромки хора ти събират. Защото няма нищо друго цъфнало и си правят букети от него. Чупят, къртят, късат. Ти ако режат само цветенци, нали, да си вземе, няма проблем. Те целият клон режат. Не знаеш как циганите берат липа. По същия начин го къртят и се кара там с тях. Така ще. Ние сме далече от вкъщи. Работим настрани. Да се надяваме, че някой ден ще се приберем по родния край. О, вижте каква гледка има тук. Охо, гледайте само за какво става въпрос. Красота. Тук сме и на височко. Супер.
Лекичко зум. Да. Така отпред. Ние тук те се спирахме, като идвахме насам. Между другото се виждат два самолета отгоре. Летят. Страхотна гледка. Това е жълто поле. На камерата го гледам, че се вижда такова като оранжевей. По-скоро е жълто. Камерата не го предава точно както трябва да е. Някак си подсилва цвета. Така по-оранжевей, сякаш. Така като го гледа на телефона. Без зюм. Така е без зюм. Чува се самолети, дето летят отгоре. Там между другото се виждат две самотни облачета. Да. И самолети се чуват. Красота. Продължаваме напред. Едно птиченце имаше кацнало. Излетя. Това е то. Където ви казвам, че в голямата жега пей. Сега го видях как изглежда. То между другото прилича малко на врабче. Но е малко по-едро сякаш. Тук сега следва един голямо спускане. Сега ще се позаредим малко, вижте само каква красота е вдясно. Тук има един път, който отива много нататък. Въпросът е къде отива. Защото е доста отъпкано, вижте. Само вижте каква красота е такова отпреде. Страхотна красота отдясно. Това е жълто поле. Много нафта ще направят. Биодизел. Явно са оцелили момента. Не знам обаче при положение, че горивата са толкова скъпи вече. Хората ще минават на ток. Постепенно. Вече 2-3 човека ме питат: колко минавата с електричка твоята? И след 4 години употреба, тя е реално 2020 година модел, вече 6-та година кара. При мен е 3 години май, 2-3 години вече. Не съм много сигурен, трябва да видя в талона. Мисля, че той лято я правят 3 години. Точно. Или по-скоро 2, ще почне третата. Мисля, че 2 зими я карам. Както и да е. Да ви кажа честно, за тая кола пробега и е достатъчен. На мен ми върши работа. Само един недостатък има, че се зарежда бавно. Не е като ние скъпите електрички, дето може да ги зареждаш за 10-15 минути и да тръгваш. Тая трябва да зарежда поне 30 минути, 35 за същите километри трябва да мини. Демек 3 пъти по-бавна. Да. Но на мен си ми върши работа. Особено сега при тия скъпи горива.
отиване връщане до работа ми е около, да кажем, 100 километра и на месец плащам около преди 50 лева, сега 25-6 евро. Което е идеално. Тук има една местност Горна барака или нещо от сорта е. Г барака. Ще да лапне едно бръмбърче. И може би сме ходили до там. Аз един път не знам този клип дали изобщо съм го публикувал. То беше много отдавна вече. И бях тръгнал за натам. Но има голяма вероятност да не съм го публикувал. Защото аз, когато нещо не успея да стигна до там, общо взето не го качвам. Може би имам 3 или 4 клипа за тая. Има една пещера. Бойкина ли беше? Май, Бойкина пещера беше. Е, така и не мога да я открия къде е. Отивам с навигацията до нея, обикаляме с гората. Един път оказвам, че съм пред нея, един път зад нея, един път под нея. Гледам. Викам, някъде тук ще е, ама не мога да я открия. А и не виждам някой, който да е ходил там да направи някакви снимки. В Google пише само, че има и туе. И много често като отивам натам, срещам само такива, де крадат дърва. И като ме видят и общо взето се крият. Няма кого да попиташ гората. А от той село нямам познати. То е гроздиво там. Не познавам никого. Да. Подминахме Солник. Почти сме на превършване. Сега в момента зареждаме яко батерията. Тук е доста стръмно. Натискам с перачката, иначе тук съм развил скорости над 60 км в час. И е доста опасно едно невнимание, някоя по-голяма дупка и мога да бъда сълзова тук да е в някой дере. Срещу нас е нови коли такива, разни Ситроени, Мазди. Преди малко електрички минаваха. Ето една стара Сузука Витара. Тук ще го охлавя. 40 км в час дигна. А изглежда, че е почти равно. 45. То реалното има максимума на мотора с подаване на газ. 45-6. Ако има леко надолу, ще може да стигне до 50. Между другото, слънцето е вече високо и от дясната страна няма толкова сянка, колкото като идвахме. Не мога да го видя къде е точно слънцето, ама някъде над нас е. Като гледам по самата сянка, почти отгоре е, над нас. То е нормално, в момента е 1,10. Да. Тук пак следва голямо спускане направо. Общо взето, наистина навръщане си е Опа, зад нас идат коли. По-добре да намаля, защото тук пътя е много опасен. Че и 2-3 коли
лекичко отсреща завой. Едното е електричка. Тя преди малко мина нагоре. Опелче. На общината. Нашата община, между другото, има доста електрички. Има и ни такива, дето хвърлят боклуците, го видях, електричка. Имат служебна дача електричка, даже не знам дали не са няколко. Сега гледам такова като ван. Това не го знам какво е, Opel някакъв май беше. Виж само какви дупки има тук. Ако се засилиш с 50-60 и направо се отрепя тук. Като мастия. Явно нашата община, между другото, има едно място близко до стадиона. Било е някога бивше поделение, там е имало халите за танкове. Има безплатна такава зарядна станция. Отиваш, зареждаш без пари. Обаче работи само в рамките на работното време. Демек от между 8 и колко там? И 17 часа примерно. По простата причина, че това е вътрешен паркинг някъде в... Там служебни коли спират сега. Включително и те с електрички. И най-вероятно заради това общината е решила да се вземе и електрички, за да ползва безплатния ток. Не знам тъс станция дали е към общината или към някакъв такъв оператор, който прави такива електростанции. Но от хора са ми казали, че там е безплатно зареждането. Но пак не е много бързо, най-вероятно. Ще е нещо от сорта 30-50 киловата. Но за без пари си е оферта. Един кон. Сега е момента да хапват яко. Тревичка има, прясна. Къмаше ни дядовци учили се да почуват вече. Като идвахме, то беше преди 2-3 часа. Опа, зад нас идва. Бая се е засилил с тая лада нива. Щеш да скочи от това отгоре му. Явно заради тази дупка. Ще го уби. Изведнъж сви. Гледайте само какви големи дупки са това. Ако влезе ли кола, може да остане и без джанта. Как може такива големи дупки да оставят тия хора? Поне да фърлят там една-две лопати с чакъл вътре. Може би водата го измивали, аз не знам. Като са правили някаква авария, имало сигурно. Като гледам. Между другото, хитро оставили се малко, как да се изразя, малко по-високо са оставили камъните. Защото обикновено правят на нивото на асфалта и след времето и нещо като се олегне и става после яма. А те сега дори да се олегне, ще стане на нивото на асфалта. Което е браво. Много добре. Тук пак гледка, панорама, тляо орехчета. Змия? А, не. Клон, който прилича на змия. Тук вече сме на писта Формула 1. Как съм падал тук по този път? Купих си едно електрическо колело, може би ще кача и за него някой път някой клип. Миналото лято го взех, тук виж как са излегнали наборите. Единия. И точно в този бърт, който е надолу, имаше още, не беше направено. Имаше една огромна дупка. И две коли се разминават. И аз няма къде да ида и гледам дупка и две коли. Викам, по-добре дупката. Влизам в дупката. Тая гума като се изкриви. И аз фъркнах пред колелото. Ама, както съм 100 кг, така се изтрещях в асфалта.
Направо 3-4 дена бях като пребит. Никой не спрял тези двамата малоумници. Изпреварваха се. Идиотите виждат, че аз съм срещу тях. Изобщо не им пука. И паднах. Какво да правя? Няма къде да ида. Трябваше да се фърля от дерето, където имаше, тогава все още не бяха изчистени дървета, ще аз се шибнах някой дърво. А то може би ще да отида и към дерето, ако не беше дупката да падна на земята. Ужас! И от тогава го намразих този път. Викам, повече насам няма да карам. То беше миналата есен. Или по-скоро към зима такова. Есен, зима, нещо от сорта. Тук 2 коли има спрени. Пак пътища и мостове. Тук те са началниците. Хапват, пиват. На сенчица. Бая са минали. 7-8 км. И правят и с валяка валират. Най-после пътят да изглежда нормално. Сега да видим колко ще се заселя. Тук те някъде беше дупката, но сега ще ви кажа горе-долу къде паднах. Някъде и тука. Тук до тези дървета беше. Тук паднах. Ама яко се изтрещях. Деца вика, на дърти години паднах. Аз не вярвах, че ще падна някъде с колело. Обаче и това ми се случи. Тук вдясно е язовирчето. Дали тук беше или по-надолу? Защото тук има няколко отбивки. Тук май има пак отбивка, чая да видим са. Май по-скоро е тъс. Тук е за язовира. От тук нагоре. Не, грешка, там. Тук има някакви... Нещо като ранчо ли, но тук май коне отглеждат нещо. Имаше... Някакви бали имаше преди. Горе е пътя. Коне се вижда тук. Един кобур, видях. Тук между другото има и прасенца някой път. Тук отдясно е горящата вода. А тук тези го ползват за... тук всичко отишло по дяволите. Горяща вода, 5 лева. Всичко унищожено. Има я още. Стои. Чай да им... Те трябва да могат да слязат. Я гледам, че са го поизравнили. Преди не можеше да се слези. Тук явно нещо ще направят. Разчистили са го. Мирише на сяра. Това е горящата вода. Вижте как тече. Това е извора там. Явно нещо ще правят общината. Тук се вижда едното конче бялото. Там още едно има. Това е похвално. Тук имаше една сграда преди. И най-вероятно имало нещо като басейн ли, като аз не съм сигурен много какво. Не знам, тая вода мисля, че не е такава с температура да дига, но пък е такава, дават я за екземи, които има проблеми с някакви рани, залежаване, псориазис,
тия рани някой път на ръцете деца появяват. Мисля, че от тук те идват си пълнят вода. Така, продължаваме напред. Обаче доста бодро изкара Байра там. Като се има на предвид, че е толкова стръмен. Някъде тук те бяха като... Или малко по-нагоре ли да бяха? Не, тук бяха. Като ги разминавах. Е, тук по тая права. То още има тук. Ма тук асфалтират, а уния... Изкара ми акъла това. Мама ти откачена. Не се чуваше грам. Изкара ми акъла. Опа. Ама дигна ръка. Което е добре. Извини са поне. Ще да падна за малко. Има изключително силен вятър насрещен и той мотора му не се чува много силно. И мина до мен и свирне, може би, защото аз тръгвах по-накъм него. Право ще ми да се издранчим. Тей. Еми, това ще е за днеска. Който му е харесал, минахме колко километра още? Не виждам. 26 км сме минали с тая батерия. Да кажем, че ще мини още 3-4 км. 30 км със сигурност ги минава тая батерия. Без никакви проблеми. Може би е в по-добро състояние от другата със сигурност. Но пак гаранция няма, трябва да се провери. И това ще е за сега. Чао на всички!